Сдавайте. Днеска ще паркурим. Снимай с тебе, бе, брат. Днеска ще паркурим. Когато почваш влог, снимай с тебе. Значи бе. сега влизаме тук в покрив. Разочарващо. Така. И тук ще правим парк. Паркур, още начин на скокове, такива разни покатения и разни такива неща. Всички знам какво паркур. Не би, дано да знаят. Добре. Сега, тук са нашите брусняшки. Тук ще не паркурим. Това е първия паркур, който гледате. Ето го. Ето го. Не е много малък. Митко, снимай. Така, чакай, първо да обясним. Така, значи. Злати, се мръднеш ли от фона? И ти също. И ти също. Злати, още си във фона! Отиди на там! Факало се там! Окей, така, значи. Това е паркура. Сега ще покажа колко е голям. И от тук ще застанем в поза, така че да снимаме Мишо. Снимай нагоре. Чакай сега. Така. Рамка му. Не, да, снимам, ама чакай, не почвай. Така, сега той ще скача от този край до този край. И нека просто да започваме. Едно, две, дай! Давай, бе. Снимам те. Ей тук, давай. Така, това беше първия паркур. Ама това е рол, казва се рол. Виж какво искам. Да ме снимаш как ходи и как скачам. Да можеш телефон. Добре. Да ставих измета кълбо. Да знам по-готино. Има нещо много по-готино. Браво. Някой да е виждал това. Да, преди. Тук го видях, имаше едно нещо. Да, знаем го. Аз знам. Един път влизах в Америка. Виж, това наистина може да се кривня. Ядай. Чакай сега. Това е втория паркур. Май съм да не падна. Аз вече показах на хората. Мишо. Его това тук. Ще се вижда. После ще ви покажем на ауто. Добре. Да влим вътре. Ето го следващия паркур. Ники! Ела снимаш! Да, не знам. Снимай от там отгоре. Я чакай, искам да видя едно нещо. Чакай, дай. Не е спрял, дай. Снимай там. Да го видим. Едно, две, три, дай, Мишо! И вижте как се провалят. Шегон са, едно са добри. Тя ще видиш. Дай. Още веднъж ще пробват. Мишо и Митко. Злати тръпни са малко. Едно, две, три. Браво, за Мишо се е падал, но това не е проблем. Айде пем тика скачането. И ще направя трика скачането, както разбрахте. Обаче, това не знам как да го кръстим. Едно, две, три, давай. И браво. Не спирай! Не спирам. Добре. Битка, давай. Колко секунди? Дай ти им секундите, бе. Само видвам, че снимате. Две, три. Ами ти? Те сега ще го пеш. Едно, две. Ники, ти си. Едно, Две. Теди. Едно, две. Злати. После аз ще снимам тебе. Злош се. Сега снимай мене. Много беше грешно. Гледай, снимаш ли? Да, снимам. Сега аз го правя. Едно, две, три. Аз се пейна отвори на маничета. Добре. А сега? Спокойно ще минем. Ще минем. Ще минем и така надолу. Ето го. Провали се. Другия път ще го направи. Да, ама не го направи. Не бе, аз правилно. Ай! Ще се тук надолу. Само тук, където много да стъпиме пола. Ей, това е направо да го будем. Чакай.
Мишо, дами и господа, световен сап, кайс.